Традиции В Чечня. И кои са най-странните от тях? Жената, когато са жени, тя е длъжна да седи три дена в един нагъл. Няма правото да говори, <laughs> няма правото да яде и не вижда мъжа. Тези неща, които аз ги коментирам, не се показват. Там се показва това, което трябва европейците и хората да си мислят. Правя аналогия с Соня. Субект, ти раз... се, то няма нищо общо. Цяла Чечня го плюе. То, що не го обеси от как може е така? Стиво, бе. Да, самата Чечня е много ограничени хора им втълпяват, че нашия начин на живот е дяволски. Мисляха, че съм момче, аз бях постоянно с нула номер и не знаеха, че съм момиче, докато не почнаха да излизат предници и задници. <съкълт> Направи ми любовно признание на чеченски. Айде! <съкълт> Хамас сарял хъста глухо, динин тях. О, аз дърцаха, Нас ни възпитават така, че нашия живот принадлежи на родителите си. Те, ако искат, имат право да Те на убият. Те не възпитават в страх. Аз не искам нищо общо със свои сънародници. Те с неща ги крих от баща ми. Казваше ми ще направя аборт, ако се роди дъщеря, ще я купа като теб. Накрая родих си не ми гозе. Какво е чувството да не си виждала толкова дълго време детето си? И да знаеш, че може да не го видиш никога повече. Сигурно съм единствения ютубър в цялата държава, който ще има еротичен модел пред себе си и ще предпочите да говори с нея за Чечня, откъдето е тя, за нейното християнство, за трудностите през които е преминала, за да изповядва исляма в едно толкова консервативно общество като чеченското. И ми за мен това са важните и наистина по-интересните теми, защото този подкаст е за тези неща, за които по принцип не се говори. Гледайте епизода до край. Почва! Маша, добре дошла в канала Чеф. Приятно ми е. Благодаря ми за поканата. Обикновено, винаги първият ми въпрос е намислен. Следващите не са. Но първият е намислен и той е най-често най-същественият от всички последвали. Ага, добре. Искам да те питам за традициите в Чечня. И М -м. кои са най-странните от тях? Най-странните от тях. Ами, да. била съм на интервюто на Слави Трифанов преди няколко години, точно там бях го споменала: това е най-странното. Примерно, а, когато по време на брак жената, когато са жени, тя е длъжна да седи три дена в един нагъл и <съкъв> <съкъв> няма Извинай. правото да говори, <съкъв> няма правото да яде, и не вижда мъжа. И реално тя стои като статуя и всички хора идват да се снимат с тебе. <рък> <рък> Това е моя брак. Да, и ти нямаш право да говориш, държиш една чаша за вода и чакаш да ти пуснат паричка. В <рък> водата вътре. <рък> да. За да имаш правото да говориш с приятеля на мъжа си. Може и Но... да не е толкова възпитано, че се смея, защото в крайна сметка. Има някакви... Да, има някакви хора, които вярват в това нещо и... Да. и сигурно ги вдъхновява по някакъв начин или ги зарежда. Традиции. Но традициите понякога са много странно нещо. Да. Значи стоиш права с чаша с вода и чакаш някой да ти пусне монетка в нея. Не монета. Трябва да е а, хартиена. Хар... Какво хартиена? Пара. Хартия на пара. Как хартия на Еми, пара? примерно 100 долара. А, банкнота. 50 долара, е, да. И да. Няма значение, е вътре. Okay. <сълт> трябва да е вътре. Okay. <сълт> И след това вече като мине брака, жената има право да говори специално с този човек, но с другите няма право да говори, ако не са ти пуснали паричката. Нали банкнотата, извинете. <сълт> а, добре. Това <сълт> е една от традициите. Да. Има още много моля те, говори. <сък> затова съм те извикал. Ти си в крайна сметка еротичен модел, но нашия разговор няма да бъде с акцент това, въпреки, че ще го споделим и ще го споменем. Да. Но има много по-съществени за мен неща от твоя живот. Имаш фантастична биография. И затова нека да караме едно по едно за традициите. А, другото, което нещо, което най-много мразя, е след развода се отнема детето на майката. Въпреки, че закона е до 7 години мусульманската религия, детето трябва да е до майката, но ако мъжа има по-голяма по власт в правителството, просто си го отнемат. И майката цял живот древе и трябва да страда за детето си. Аз не съм единствена, не съм първата, не съм последната, на която се отнели детето. Често се случва майките да реват, да ходят да търсят децата си. Има много такива пострадали жени с психични проблеми, които са се развили от тормоз и унижение от страната на родата на мъжа. Това е нещо, което не ми харесва в Чечня, защото аз съм една от пострадалите. Причината да ми отнема де, а, детето, нали, правата, защото аз все пак имах някакъв шанс. И миналата година бях отишла <към> два пъти в Москва, защото ми даваха контакт, къде да се обърна, за да оправя документите. И, крайна сметка, нищо не можах да направя заради войната, защото банковите сметки бяха затворили на европейски граждани. Пък аз друга банкова сметка нямам там. Щях да закъсам, обаче пак успях да се върна някакси от там. Нали, след всичко, което се стана, бях много депресирана, защото това е мечтата ми да си видя детето. Свързах се най-накрая с баща ми. Баща ми каза, че тотално са отнети правата, защото съм еротичен модел. Тоест, аз нямам правото никога да го търся. И самата Чечня е много ограничени хора. Там хората им втълпяват в това, че нашия начин на живот е дяволски. Ние сме дяволи за тях. Uh, наричат на... Шейтан или Да, шейтан, а по-точно наричат... Uh, как беше тая дума? Керст. Думата керст обозначава всички хора, които са християни. Аз съм се сменила религията и това още повече настрои целия народ срещу мене, защото аз съкрих, че съм чеченка. Работех в Москва като модел три месеца и ме питаха на един въпросник, кажи нещо на чеченски, аз взех, че го казах и бивше ми мъж до ден днешен се още ме следи, супер много ме ненавижда. Зай, че го засне това нещо, пусна го в Чечня и оттам нататък почнаха да измислят сумати и истории и лъжи за мене, само, само да не мога никога повече през живота ми да се върна в страната ми. Това много беше такова long story short, нали? На шорт го казах, да. Три изречения, 10 години събра. Има, можето, а... Постарах се. Какво е чувството да не си виждала толкова дълго време детето си? И да, и, и да знаеш, че може да не го видиш никога повече. Еми, аз се разболях, е разболях накрая от това. А, попаднах в болница преди рождения ми ден тази година, на 19 януари. И лекарите ми че разбира се, след употреба на наркотици, но след като провериха документите, те видяха, че аз просто имам липса на 5 вида витамини в организма ми а, uh, има проблем с хормонални проблеми. щитовидната ми жлеза е разпусната и ми откриха допълнително и рак, но аз за него горе долу и преди съм го имала, съм го преборила и в момента пак го преборих приливания на кръв. Минах всичко това. Просто се разболях от депресия и нямаше никой до мене, който да ми каже, нали, стегни са. Абсолютно сама бях. Разделих се с най-любимия ми човек. Uh, буквално бях се затворила. И много тежко го преживях и накрая празнувам рождения ми ден. Единствен приятел ми подаде ръка и бях много щастлива, че има поне един човек до мене. И на рождения ми ден едни хора почнаха ме турмозят, от което по-тотално бърнаун получих. Разбираш ли, бърнаун, психически срив. Защото, разбираш ли, аз разбирам три ножа, то беше направо, буквално, ако не седем ножа в гърба ми. И взех се в ръце, се с родителите ми покрай този случай. Родителите ми казаха, казах ми ти, казах ми ти, пък аз бях много влюбена, загубена. И на 100% вярвах на мъжа ми, защото той много е правил за мен. Не очаквах да излезе такъв нали, безсърдечен човек. И да, вече съм по-добре, вече го изживявам, но ме докара до болест. От психи... Да. Като влезе в студиото ми, това, което казах на моя колега тук е, че ти просто можеш да удариш с чук човека, със своите информации. Просто в много кратко време да издадеш такива подробности и детайли от своя живот, които са наистина фантастични. С тяхната м и ексклюзивност, и интимност. И, и това са едни много сериозни трудности, през които ти явно цял живот минаваш. Мене ме е страх да ги споделя на хората, им да им кажа, че за тази известност, за този външен вид и за всичко, което аз всъщност притежавам имам, аз съм платила много висока цена. Цената ми да имам свободата и да бъда щастлива в България и да се намирам срещу, нали, сред българи, които ми помагат, ми подават ръка в най-тежките моменти, е цената да се лиша от детето ми. Мисъл... Винаги, когато искаш нещо, плащаш някаква висока цена и цената не трябва да искаш много. Не трябва да искаш от Господ много, защото не знаеш дали мога да платиш тази цена. Ангел, Дани, Емо, Цани, Кремена, Борката и и Александра са нашите царлове в Patreon. Хората, които най-много инвестират в този канал. Благодаря ви, скъпи приятели. Изключително много съм ви задължен. Останалите, ако искате все пак да подпомогнете създаването на това, което гледате и слушате в Spotify, можете също да цъкнете нещичко, така, евентуално в Revolut, PayPal с YouTube бутона Thanks, както и да цъкнете бутона Join и гледате новите видеа първи и преди всички. Също може и да позиционирате нещо в това скромно студио и скромно форматче. Ваш продукт или услуга и за евентуално сътрудничество можете да пишете на cheforomaklomba.gmail.com Благодаря! Аз съм приела този факт, платила съм с времето си, платила съм с честност, хора, които са ме изгубили, те са ме изгубили, защото аз съм винаги, винаги била точна с тях. Ако се чудя, че не ги харесвам, ами защото не съм видяла нищо добро в тях. Може би някога е било това добро към мен, докато са имали изгода. Когато една изгода спре, хората показват истинското си лице, маската се сваля и почват да тъплюят зад ти и да се опитват да изкарат най-голямото чудовище, защото съм правила за тях много, но за тях а, неприемливо да го кажат, защото те просто са неблагодарни. Нали, това е един вид хора, но има други хора, които са ме послушали, са ми подала ръка, кога, когато са били в най-тежкото им състояние, до ден днешен са до мен и са ми благодарни за това. Аз имам много стеснено обкръжение. Просто толкова много хора са ме предавали и тотален шок съм била, защото аз ги виждам. Те ми споделят толкова лични неща, аз споделям мои лични неща, и те ходят да ме ополюват, и аз не мога да го обясня, защо явно имало винаги завист и някаква изгода към мене, като спрат вече да, из, да могат да ме използват, като да им плащам сметките, да им уреждам връзки, да ги карам наляво надясно, защото аз съм го правила, аз съм плащала, за да има приятели. Буквално това правих. Беше ми самотно. Добре, това ще задълбаем и в този конкретен <към> период от живота ти, но аз съм много а, заинтересуван от а, региона, от който си да. ти. Разкажи малко за своето детство. Какви са ами... най-ярките ти спомени от толкова консервативно общество <към> вътре в Руската Федерация? Много обичах с майка ми да ходим на едно място, нарича се Квас. Преди на времето квас не се продаваха в бутилки, те се продаваха в едни такива. Зимата имаше само. И... Аз пих наскоро квас в Тайланд и много ми хареса. Топо ли беше? Не, беше студено. В Тайланд беше студено. Не, в Тайланд беше топло. Кваса беше студено. <сът> ами по принцип на времето, квас, топлото време го нямаше. Когато аз бях в Русия, бях дете. Имаше само зимата и ги държаха в едни бочки, ги наричат. Не знам как. Бъчви. Бъчви, да, бъчви. И зимата само ходиш там с една чашка, плащаш там 5 рубли и те наливат. И това беше най-големия ми кеп. Това а, ти е свидният спомен от. Най-хубавото нещо, което ми се е случило, да. <сък> да. И после като тръгна да се развиваш като жена, като привличане към другия пол, какви бяха конфликтите в едно такова общество с неговите порядки, които знаем как забуват жените си им и ги карат да стоят във ъгъла на къщата си с чаша вода да им дават банкнота в нея. Ами най големият конфликт беше, че баща ми не ми даваше да комуникирам с момчета. Беше го страх да си хвана гадже българин. Казваше, че трябва да се женя за чеченец, да родя чистокръвен чеченец. И общо взето наказанието ми от седми клас да ме прехвърлят в 11 в Чечня беше, защото ме хвана да се целувам с едно момче. Аз бях тогава малко дете и за, за, всички това беше нормално, разбираш ли. И аз се с него. За... Това е първата ми целувка. Той е с шини на устата. Това беше най-ужасната ми целувка. И баща ми с колата е пред нас, разбираш. И направо се хвана за колата, набима с една хавлия. Скара ми се, затвори за няколко седмици, не излизах от нас прямо от училището и ма закара в Чечня. Мале, това е най- най наказание, което мога си представя. Да сбъркаш нещо и марва в Чечения. О, имаше по-зле. Обръснаха ма номер главата в пети клас, защото ми забраниха да излизам. Аз бях емо, много харесвах Емо Стил. Ай, как те? То беше модерно. Знаеш ли го? Ние сме от един град. Помня ги? Ти си 9 петичка ли беше? 9-6 съм. 9 шест, аз съм 9-3. Помня ги емутата, Как? Помниш ли, че и тук имаше една модерна прическа? Режеш си тук косата, имаш като... Абе, да, приличаха в прическата като гръмнал бойлер. Ами аз ме харесах този гръмнал бойлер. Да. И се отрязах сама. И баща ми толкова беше потресен и ми забрани да излизам така. И аз разбира се, добре, тати, няма. И прави си Тука. Обаче, един ден излиза той с майка ми и двете ми сестри някъде отиват. Аз събирам всичките си стотинки от къща, защото не ми позволяха изобщо да излизам. И отивам си купя една буза Емо Едкия нареда. Сещаш ли се, <съща> беше много модерно също. И той ме хвана. И аз не разбира се, съм казвала, добре, тати. И седя човек и той пред огледалото почва му обръсвам. Ей, така дълга коса до задника имах. Мема знаеха в цялото училище момичето с дългата коса. Аз имах най-дългата коса. И той взе, че му обръсна нула номер. Три дена ревах. абсолютен чеченец. Просто това като ми го разказваш. <laughs> да, три дена ревах. Накрая аз не спирах да рева. Бях отслабнала чак. <clears throat> това беше единствено нещо, което си харесах в себе си. Косата ми. Нищо друго не си харесах. Аз бях комплексарка. И баща ми взе една перука, две перуки и почнаха ми се подиграват децата, че носе перука. И направо премести от Найденгеров в седма варна в екзоперито, частното училище, където са децата на богаташите. И така беше наказанието. Покрай него се преместих в училище, което не го понасях. Всички бяха някакви Возеше ме на Астан Мартин пред колата, аз съм молих баща и моля се пеша да ходя. Децата ма мразят. Сприса. И той нарочно го правише. Искаше всички да му виждат с къпата кола, пък аз го мразих това нещо. Баща ти е искал това от теб? Еми, искаше явно да видят, че не съм от случайни хора дете. Еми, той може би... Той, той искаше мен да ми направи народов... кефа, може би. И и моля те, стига по тая маса си, блъскава, че Извините. слушателите направо ще откачат. Извинете. Той със своята народопсихология на чеченец, може би това е твърде нормално и то е твърде прието там да е по този образец. Ние го имаме и в България, да. но там според мен е много повече. Там да, но за България аз исках съм скромна. Какво работят хората там? Понеже аз съм наясно, че Чечня като регион е доста финансиран от централата. Не е важно какво стрено. работиш. Важно е от кой клан си, от кои хора си, защото ние там съдържиме семейство за семейство. Ние сме като едно дърво, което няма как да наразделиш. То като кастите в Индия ли е? Ми, какво значи кастите в Индия? Ами, едно такова по-особено социално разпределение на обществените слоеве и има по-бедна каста, средна каста, по-богата каста. Може би да. Каста. Да, да. Ние сме по кланове. И съответно най-вероятно клановете воюват един с друг. Случило се, да, примерно, ако единия клан убие човека на другия клан, ти се задължен от другия клан, нарича се кръвна мъст, имаш правото да убиеш близкия човек на този, който е убил твоя близък. Ти са пълни пещерняци. Има също така отрязване на носа на жената, ако изневери. Случило се хората да убиват на буквално на център, обаче това нещо не се показва. Тези неща, които аз ги коментирам, не се показва. Там се показва това, което трябва европейците и хората да се мислят. Реално не могат да казват. Хубави християнски и мусулмански ценности. Ами, християнски и там. ценности. Да, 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 да. Семейните ценности, да, да, да го обобщим. Да, не, да. те си много... И съответно, борбата с прогнилия джендърски запад. Не. Да, да, да. А да. всъщност, какво правят публични екзекуции тези миролюбиви хора? Така ли идва? Ами да това е, е, е... има една такава отделна книга, Халифат се нарича. Халифат. Халифат аз не го приемам. Според мен и това е доизмислено нещо. От... То не беше ли шарият? Тоест този религиозния закон? Шарият ли беше? Добре, може да се бъркам. Да. Че аз отдавна съм говорила по тези теми с никой. Те се сега, може би, от 10 години насам. Ми дано да изкараме някои ценни информации, защото много рядко в това студио влиза чеченка. Повярвай ми. Да, аз... Може да си и последната. Аз не го коментирам това нещо, защото може би повечето неща свързани с това място ми е, са лоши спомени. И затова не го коментирам с хората, тъй като искам да се чувствам като българка, защото живея в България и ми харесва повече миролюбието. И да, и не. Не мислиш ли, че е супер важно хората, които са тук, и твоята история, с която ти вече съществуваш сред нас, тя да стане достояние на нашия народ, и те да са наясно от какво тъмно минало идваш. Да. Защото това е информацията е най-ценното нещо. Защото злото генерално по света, независимо дали е в България Чечня. Или някъде другаде, то си служи с неистини и с да. внушения. А да. това, което казваш, мисля, че е много далеч от внушение или неистина. Това си е истина, която малко хора говорят за нея, защото самия народ е опасен и не иска да го коментират. И го разбирам това нещо. Между другото, наскоро даже имаше още едно момиче, което е избягало от Чечня. Аз станах пример за подражание на чеченките да почна да бяга от семейството си. И една чеченка по същия начин, като мене, записа едно видео и помоли, моля ви се оставете му на защото нея пребиват от малка. И мен са ма пребивали, но няма проблем. Направи съм войн. <съща> но тя не го е издържала, психично не го е издържала, избягала от там. И имаше даже новини, как Рамзан Кадиров казал, че трябва да я върнат в семейството си, не знам си какво, пък уж Чечня е с Русия, пък руските закони не въжат, извинявай, в Чечня. Аз просто съм... Приповдигната, е, естествено, да. <сък> да, и още взето, може би съм първата чеченка, която не се крие, че съм се тръгнала там и не си харесвам страната. Може би за тях е добре, за тези, които живеят в една кутия и са свикнали, че това е нормално, но аз Момиче, което заради войната в Чечня съм се родила в България и не съм имала шанса да се пребера на време в държавата си, моите разбирания са по-европейски. Вашите са били бежанци от чеченските български. Да, бяхме кажа. беженци с тях. Бяхме даже в София беженския лагер с двете ми малки сестрички. Едната малката ми сестричка беше хванала СИП, се нарича кожено такова заболяване, затова, че седиме там. Консерви ни носеха. Много не помогна България всъщност, докато не се стъпим на краката, не си изкараме документите. Честно, дълго време си изкарвахме постоянно пребиваване. В смисъл. За това, че сме от тази националност, доста проверки. А защо се избра България? Ами, защото когато самата война започна, баща ми е бил в България. По бизнес, по, а, по, по работа. Бизнес. Да. Той продаваше коли, разнасяше коли Русия, България, наляво, надясно. Ай е, ви е трансферирал, дръпнал вие. Да, Останалите и благодарение на баща ми дойдоха и други чеченци в България, обаче те не слушаха баща ми. Чеченеца ли? Ами... Или чеч... не, той е чеченец. Чеченци не слушаха моя баща, който ги докара. Не, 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 не. В смисъл казваш, дойдоха други чеченци и прави да. аналогия с ония интернет. Субект. Чеченеца и питам дали визираш. А, моля се, той няма нищо общо. Цяла чечня го плюе, защото е... Той ни плюва народа. Той, той няма е, нищо общо. Знават ли го въобще него? Ами, стигнало се до там. Плюят го яко, защото той се пише. Да, Заклевам се. И, и викат, то, що не го обеси, от как може е така да ни излага народа? Те много му се ядосват. А то да... и те голям авторитет има, от чеченците, нали? Да, нали? <laughs> Но това няма значение, това не ме бърка мене. Човека си правил някакъв пиар, голям е. Как и е да е? Какво говорихме? Фантастично. Аз просто. Това е... <laughs> Биографията ти е наистина като за някакъв Скандален игрален филм, който задължително би да го а, наградили с Оскар. Нямам за сега такива награди. Връщам те отново към, към традициите в Чечня. М, любопитни са ми разликите в народите. Любопитни са ми точно тези м, несъответствия в обществата. И защо според теб има наистина такива порядки, толкова различни от световните? световните, такива точно на тази територия, защото тази територия е супер по-различна от останалите провинции в Русия. Ами, според мен ги държат в една кутия и ги държат изолирани от света, това кое е нормално не, за да ги им втълпяват да може да седят скромно, да не ходят наляво-надясно, въпреки, че обществото в Чечня е 1 милион и 400, но чеченци има по целия свят. И това да се намираш извън Чечня, ти си елит вече. А това да живееш край морето, както аз, това направо за тях е мечта. Тоест, аз за тях съм легенда. Си ли наистина? Да, аз съм легенда. Удумвана ли си там много? Но, no. но no, говорят. ако си напишеш името, което също трябва след малко да го коментираме, защото ти имаш поне пет фамилии в последните 10 години. Но ако си напишеш името, ще ти излязат ли някакви статии за теб на чеченски? Моля те, покажи. Аз дори не знам как изглежда чеченски като език. Статии не по-скоро в групите ме качва там. Статиите не знам дали има. От такива телеграм тайни групи. ли? да. Не, не са тайни изобщо. И... тия дето пускат някои видеа и. Да. Като това. Знаеш ли, това всички, с колегите? Аз казвам, че аз имам жин. Жина ме мъчи. Какво? А, жин ме мъчи мене. Да, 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 да. да. джин смисъл за дух. Да, да, да то с тия лещи трябва да ти кажа, че си имаш нещо демонично. Да, да, да. Добре, че се смееш от време на време напрежението малко го разбъркваш. Иначе щях да съм със тегната топка фенка в корема. На фентази книги, като бях малка. На вампири, на върколаци, Много голяма анимета. Много харесва анимета. Личи ти, по принцип. Дете съм още. А, да, голям, да, голям, голям. Голямо дете. Тук, тук ме сюрпризира за толкова кратък период от време. Добре, и окей, okay. върна се в 11 ти клас, да. наказана заради това, че си целунала момче. Да. И баща ти е разбрал. Да. За колко време се върна в 11 клас? Там къде отиде? Ами от 7 клас направо ме прехвърлиха в 11, защото знанията ми бяха колкото на 11 в тяхното училище. Аз математика. За 5 години назад от нас ли? Да. Аз на 16-15 завърших то малко излиза, че наша една година, те там ме учат за две. Ами, те няма 12, да. Те са до 11. И знанията в България, които аз имах, там а ме направо прехвърлиха в 11, защото тяхните знания са много назаде. Аз за тях бях вундеркинд. И рисувах, и спорт, и кот ми кажеш, Аз бях отличничка в нали, България. А ти там при роднини люди, <към> при папа, при дядо или? Да, там са всичките ни роднини. Uh, на училището Леля ми е преподавателка по математика. Аз по математика съм, винаги съм била топа. Геометрията не я обичах толкова, но имам петица вся. <laughs> и то ми е в кръвта просто. И тя работеше там и беше наговорила всичките. А, знаеш какво стана 11-ти клас? Какво стана, бе? Uh, има Бъртовчетка ми и аз, и още едно момче, което също от роднина. Имахме тройка по физика и не взеха, че напуснаха на Олимпиада заради тройки. <laughs> Си разбираш какви са знанията там. Аз бях шокирана как така. Аз не искам тройка. Що не изкарах двойка? Майко. <laughs> На Олимпиадата по английски изкарах второ място. първата беше една от Канада чеченка. И общо заето това да си чеченка от израснала в чужбина, е голям мелит. Всички искат... То така и стана с мъжа ми. No. Как стана? Ами причината той да ме иска беше, защото аз съм от богато семейство, а той нямаше нищо. Той нямаше нито апартамент, нито кола, той нямаше богатство. Ти не се ли досети за това стечение на обстоятелствата? Ами аз по-скоро исках се отърва от побоищата от майка ми. И... Чакай сега, и майка ти те бие, така ли? Ами това е нормално. По, по, чеченска линия това се... Ме <сък> да. Майка ти те бие, баща ти те бръсне. Не, баща ми не, баща ми... Да, хавлия може да ми метне, ама баща не е майката майката яко, жената. Това си е в чеченската традиция. Това е нормално. Майката да бие. Да. Това е абсолютно нормално. Стига, е човек. Направо, аз От съм... три годишно дете майка ми ма бише с... А, и, и това е нещо. Не дей говори, не дей говори сега. Извинявай малко, ма ти си ми съсипала детството. Аз не говоря с майка между другото. Нямам нищо против нея. Нека да се гледат двете ми сестри, но една от причините да се скарам с нея, че посягаше по същия начин на сестрите ми. Това са много лични неща, наистина. Минали са, заминали са. Предполага вече се е променило това нещо. Аз вече не отговарям за възпитанието и отношенията, семейните отношенията, тъй като съм вече на 28. Те си поемат тази отговорност. Няма... Не мога, аз просто гледам като се едно съм видял по Разбираш, разбираш? Това са толкова необясними за мен неща от, от самия извор и, и, и ти благодаря, че ги казваш. Тези неща трябва да се... Да се говорят. Ама аз съм благодарна, аз бях непослушна дете. Но просто не ми се обясняваше. Ама чакай малко. Сега има много непослушни деца, <към> ама тук остават такива детски травми, ако спукваш от бой детето си. Ами аз ги имам, е да. Особено ако някой тръгне да ми се агресира към мен, аз реагирам по същия начин. Аз не мога да се спра. И това го осъзнах буквално тази година, че аз не мога да спра. Някой ако се агресира към мен, Почвам и аз агресирам, защото усещам енергията на хората. Усещам, че. Може би, намирам детска травма в това, че виждам в този човек нещо, свързано с майка ми. Не знам как да го обясня. Просто. повлияла ми е много. Добре, меко казано. Дълбо да значи майка ти така от време на време, да. Баща ти от време на време, да. Не, баща ми. Читав човек, всичко е наред, просто аз съм черното пата на семейство, аз не съм послушна, не искам да нося хиджаб. А, сменила съм се религията, не комуникирам повече с моя народ, тотално съм изгнана от моя народ, казах, избирам да съм сред българите, тате, оставима на мира, никога няма съжение за чеченец, просто... Моля се, повече не ми се бърка в живота. Пробах се. Цели 52% от хората, които гледат съдържанието ми, все още не са се абонирали за канала. Скъпи приятели, ще ви помоля да цъкнете този бутон. Това е важно, защото по този начин аз ще вляза в алгоритмите на YouTube. И това, което аз правя, ще може да достига до много повече хора. Абонирайте се. Цъкнете една камбанка. Много сте големи. Благодаря. Ти откри Ах, християнството ли? Или просто искаше да имаш някакъв изход от този радикален ислям, на който ти си била подложена? Ми открих християнството. Открих, че искам да се пречистя, искам да съм християнка, искам да следвам нещата. Мога да чета кора, нямам нищо против мусульманите. Аз не ги мразя. Никакъв случай. Просто и е християнско да мразиш каквото и да Да, просто моето си е християнство. Винаги съм искала да нося кръст. Казвала съм го, за което съм била даже бита, но вече съм на 28, никой нищо не мога ми каже. Аз мога да правя си искам. Кръст носиш ли? В момента не го нося, не съм го сложила, защото баща им постоянно ми се кара като го нося, аз просто го нося в сърцето ми. Мисля, че това е достатъчно. Не е нужно аз да показвам каква съм. Боже мили, как може да се караш на човек, който е избрал някакъв път в живота си, избрал не твоята религия. Това е все едно да се караш на детето си, че харесва по-пълни жени. Примерно. Ами аз го наричам това нещо, просто те не ги съдя, защото те са израснали в едно обкръжение за тях. Да, аз също не ги съдя. Аз просто разсъждавам. Да. И не мога по никакъв начин да се отнеса този ретрограден начин на мислене с прогресивния такъв, какъвто вярвам, че може да ни докара същински прогреси, всички да живеем малко по-добре. Мирно. В нашата реалност. Мирно е най-малката част. Това е <laughs> наред с економически прогреси. Ами нещо, което не ми харесва в мусульманската религия, е, че те много настояват да приемаш тяхната религия. А мен това още повече ме отблъсква, че ти не ми даваш избор, ти направо ми начакваш няма как друг начин ти си са родила такава. Сещаш ли зна? Мисля, аз съм следвал целият Коран празниците, където не ядеш, на маса съм правил по пет пъти на ден, даже му да ти го кажа бисмила рахмани рахим алхамдулила рабила рамин рахмали рахим малек и ом един баяка Знам ги всичките, разбираш ли. Но просто това беше това, като това е боже. е Да, когато са молиш, пет пъти на ден са молиш. Това е като отче наш, ти който си на небето. Нещо такова ли? Да, да, но то постоянно го правиш това нещо. Не е лошо, не е лошо постоянно да се молиш, но просто това не е моето. Аз предпочитам вярата да си я нося в себе си. Да, да. Можеш ли някакъв превод да дадеш на това, което каза току-що? Ми, знам ги на Исус просто. То превод не ти дават. А, не ти дават превод? Да, ти не знаеш реално какво четеш. Поне при мен е така. Аз не знам какво чета. Просто... А той е от арабски ли? Да. Тоест ти произнасяш само някакви тоест, звуци. Това е нещо като... Да, тоест, това е нещо като се едно да отиваш пред учителя си, трябва да се навеждам и чета някакви неща, се едно правя магия, сещаш се. О, боже, боже. И аз не знам какво чета. Да, да, да. Сестрите ми учат арабски, което е хубаво. И аз бих искала, но просто не ми се занимава вече е късно. Не, е късно, Немски бих учила. Искам, за да Немски. прогресираш в, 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 в филмите с по-възрастна насоченост ли? Понеже там има сериозна а, индустрия. В немския? Да, с тази по-възрастна индустрия. Не разбирам за какво говориш, просто ми харесва как звучи. Защото е малко примерен към чеченския група. Наша също е група. Примерно, какво правиш? Хохудияш, ву! Искаш ли аз да си говоря на български, ти ще ми отговаряш на чеченски? Айде! <съща> и ще превеждам. Ми не ми превеждай, то се тая общо. Зето... Аз вече просто няма какво да кажа, разбираш ли. Това е един от малкото разговори в канала, след които просто искам да стане и да си тръгна, разбираш. Ли. Аз не знам как да продължа не, не. в момента. Ще държа ръката. Говори ми на чеченски. Просто, моля те, направи ми любовно признание на чеченски. Обичам те. На не, мъж. Не, не. Или? не само обичам те. Искам да започнеш да ми правиш и такива страхотни комплименти в момента на чеченски. Хамасарел, хъста, глухох, дни я ха прическа на хазио. Не мога, човек. Ха цергаш о хазио. Нага, спал бюц, но и сою. Сега ще пускам песен с чеченски припев между другото. Не мога, я ми запей ми припева, моля да си го запея? Да, да. Сунахо дуквел сама ми хо ми кънт. Ходинян чове ан ирсема Това е малка частица. Прекрасно бе, направо. Бе. Благодаря ти. Това не е... стана. И на мен, и на мен съжалявам. Не, то, защото лято студио. А, няма климатик. Парно имаме, но климатик няма. Да караме го тук на проветряване. Зимата може да караш по-често. Ще така е, разбира се. Ти ще станеш тук ководещ. Ще те викам специално за чеченски превод. Аз имам сериозна чеченска аудитория. И ще искам в крайна сметка хората да могат да разбират това, което говорим. Uh, това е уникално богатство, което имаш. Колко хора говорят чеченски всъщност? Ами то даже няма в Google Translate чеченски. И какво представлява чеченския, защото... Ами то е много отделено от всички, той е единствен. Няма друг. Как се е зародил този език? Не знам историята. Но буквите, когато ги пишеш, са руски букви, просто има допълнително още няколко знака, които са... Така ли руски букви са? Тоест... На руски се пиша, да. Кирилица. Да, кирилица, точно. Извиня. Е, това е много интересно. И допълнителни <laughs> няколко. Винаги са ми били толкова интересни <clears throat> чуждите култури, религии, традиции, народи. Има ли някакви подходящи полети, които мога да хвана за чечня от тук? Не, де. А и те, според мен, ще си правят някакво проучване, кой какъв е. Ох, просто не ти препоръчвам, защото според мен аз когато бях последния път там, буквално ми излязоха пъпки, почна ми пада косата, не ми стигаше кислорода и не се чувствах добре там. Примерно от климата в България, като отидох там, аз тренирах. Имах, имаме огромна къща в Чечня, колкото един гран мол във Варна, знаеш колко е. И имаме голям площад, където има се тича. И аз тичах там, след като се пребрах в България, буквално цилх на плажната алея във Варна да тичам и ми се схвана и тук, пък аз съм тренирала. И се чувствах, все едно не ми стига въздух, все климата там е потиснат. Как да ти обясня? Хората живеят потиснато там, хората живеят, чакат нещо да се случи, някой да коментират. Клюките най-много вървят, защото е много скучно там, няма клубове. А, жените... Няма ли дискотеки? Барове, Ми... те не пият. Жените не ходят на дискотеки никога. Жените нямат правото да пушат, жените общо заето нямат правото на много неща, нямат правото да живеят, освен. Да излиза даже ако няма, примерно брат, брати до нея или баща, или някой но с нея, винаги Токато трябва да е. Тия за като талибани и чеченците бе, човек. Ами, да, но за тях това е нормално. Те нямат, те и може би имат това желание за свободата, но просто нас не възпитават така, че ние нямаме правото на това, Втълпяват ни, че ние нямаме правото, че нашия живот принадлежи на родителите си, те ако искат имат право да наубият. Разбираш ли? Те на възпитават в страх. И страх от сънародници, страх от целия народ, страх, че ще наубият, защото има много така погребани жени, за които е повече никаква дума. Брат се убива собствената си дъщеря, защото тя се лишила от девственост преди брака. Хванали се, а тя не искала съжени за уния. Хванали се в там как са съкрили и той я погребал в двора си. И това ми разказва бившият ми мъж. И той беше, беше, ми показал един път видео, аз тогава бях на 16. Беше ми показал видео как убиха едно, едно момиче, разкъсаха я полата, молата. И, и, и някой взе такова голямо нещо като Um, как да ти кажа, бетон, огромен бетон и хвърлиха върху главата и аз това ми покана на 16 години. Аз така бях шокирана от него, че една седмица не исках да ма пипа. Мисъл, аз го намразих след което ми показа това нещо. Мисля, това аз съ... видео го видя. Да. А за а мен... Тя била вече починала. Тя и... починала и го разпространява това видео. Как са убили наказанието ѝ. Ама, ама да, да, ма и трушат главата след да, като е умряла. Да, не е смисъл, те първо я ритат, ритат всичките, голяма купчина хора, идват, ритат жената и после една размазана глава и тя не мърда и продължава да я ритат. И това нещо ми показва на 16 години мъжа ми, бившия. А, и също така, какво съвпадение, имаше един Абдул Патай във Варна, който го застреляха. Бившия ми мъж е племенник на този Абдул Патаев. А причината защо го застрелиха? Защото той е бил нещо откраднал от а, българи. Такава е едната версия. Други, друга версия е, че просто превзел са и... нали, стал... кой, кой, кой ще убива някой човек, разбираш? В смисъл България, това е реално ли? И така се случи, че аз попаднах на него в племени, който ми взе детето и който също излезе такъв психопат, защото аз бях дете, аз не го осъзнавах. Аз тези неща ги крих от баща ми. Той е мятал с нож по мене, докато съм бремена с сина ми. И казваше ми, ще направя аборт, ако се роди дъщеря, ще я е купа като тебе. Накрая родих син и ми го взе. Ако беше дъщеря, ще сигурно щеше ще да я уби. Не знам. Вече не знам, разбираш ли. Аз вече не знам на какво са способни тези хора. Аз не искам нищо общо със свои сънародници. Със сигурност това е нещо като го споделя. А, много хора ще коментират, връщай се. А, случило се, връщай се в Чечняк, не към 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 си харесва в България. Но хората не знаят аз откъде съм дошла тук и че наистина съм благодарна, че съм тук. Просто би ми се е искал хората да не са толкова злобни, защото... Нашето семейство са беженци, ние не сме родени в ние сме изгнани от нашата страна и ние оцеляхме. И трябва да се гордеем с това. И българите нямат правото да ми оплюва семейство и да оплюват мене, за това, че аз просто оцелявам мамка му. <сих> Нямам избор, такъв е живота. Ни го правиш изключително добре. <сих> Още съм добре. <сих> да те ти кажа, аз щях да се щупя много повече от теб, най при такива житейски обстоятелства. Аз наистина, просто до такава степен да съм изумен от разговор с гост до сега не е било. <laughs> не сте... Never give up, имам мото. <laughs> Имам катастрофа. нахапваме ме куче за врата, 2 мм са на артерия. Толкова много. не мази... ни изстрелва и всичко, че да, аз не мога да го понеса цялото, разбираш ли? К... Чудо е, че съм жива още. Да изчерпим темата Чеч... чечня, защото да. има още какво да кажем, но също време имаш и много други различни направления в живота ти, които са интересни. Да. Води. Би ли се върнал там в някакъв момент от живота си? Ти казваш, че не искаш да имаш нищо общо. Но ако го направиш, това какви последствия ще има за теб? Ще те разкъсат на улицата ли? Ще те видят без бурка и ще те довършат ли? Не ми се коментира. По-скоро не би. Никога не мога да се върна в Чечня, но единственото ми възможност е да стана известна и по някакъв начин да стигне историята ми, някак си да се свържа с сина ми. Сега ще пускам една песен с моите две имена и ще пише името на сина ми и ще пише на пука, е така, Чечня с големи букви, за да чечен... се стигне тая песен до чеченците. Един ден, единствено се надявам да стигна до сина ми. Надявам се. На колко е сина ти? Ами и тая година стана на 10. На 10. А ти не си го виждала от? Ми вече 8 години. 8 и нещо. Последно го видях, къде беше на една и нещо. Едва ме, едва ми го даде бивши ми мъж. И по никакъв начин не получаваш информация за него? Заплашват ма. Но... Как ти заплашват? Ами те са излагали, че мащехата, за която са ужени, мъжи, не знам как го нарека вече, защото аз го издържах, веднага се една година се взе друга жена и той има сега дъщеря от другата жена и сина ми не знае, че аз съм майка и че го търся. Да, и затова на пук бях се появила, станах известна, стигнах до сина ми, получих а, последна снимка, прича на мене, това е наказанието на мъжа ми. Кога видя снимката? Ами, миналата година, като ходих в Москва, вече бях първо ясала и голям такова гърмеж вдигнах, направо скандал, почнах да плюя кадиров, почнах всички да ги налагам там. Дайте ми контакт с сина ми вече. Разбираш, аз съм превъртам как така ли мога да се свържа една, само жени, жени ме пощадиха. диха, жена, която е съседка на мъжа ми, тайно ми прати снимката му и оттам си изтрик профила, за да не правя проблеми повече, да му оставят на мира. Тя е от Просто... вашия клан, т.е.? Не, тя е от клана, тя е женена за клана на бившия ми мъж и тя, тъй като е майка, ми се чувства, защото вече бях параноясал яко, ревах много. А кой е клана на Кадиров? той няма нищо да общо с клана на бившия мъж. Той е Бено. Бено, бившия мъж е Харчой, а моя е Ехшбато. И даже имаме в историята на Чечня, че Ехшбато били издали измамника Харчой. Тоест, те преди в историята Харачоевските са крали. Те и са били престъпници. Но сега вече името се е изчистило, правят а, филми, за да може по някакъв начин да им изчистят името, но аз нищо хубаво не мога да кажа за тях, след като това, което съм аз, благодаря на тях. Има ли а, някакви конкретни отделни етикети за клановете, т.е. някакви предразсъдъци на другите хора към тях? Примерно единия клан е еди какъв си, а другия клан е еди какъв си. С еди Не, си няма такова нещо, просто трябва да се чисто чеченец. Ако се чисто кръвен, чеченец, всичко е наред. Ако имаш някакъв мелес между тебе, много те и те хейтят. Между... Е, тъп... пълен нацизъм. Ами да. А, примерно чеченките нямат право да се омъжат. Уже... Мъжат, нали? мъжат. Нямат право да се омъжат с друга нация, освен чеченец. Това е позор за целия клан. И първия мъж е чеченец, родих често кръвен чеченец. Поне сега да му оставят на мира. <съпълнала> съм се дълга да бъда парцал. <съпълнала> Какво работят тези хора там? Какво правят? Как съществуват? Какъв е този... Те всички се помагат помежду си. смисъл през всичко е връзки. Всичко връзки имаш, връзки на всяка есен. Шуруба джанащина. Или пък ако почваш някаква работа, трябва да дадеш една голяма сума пари, за да започнеш тази работа и не се знае дали няма то вълнято, докато не си вземеш заплатата. Аз казвам минусите. Има и е плюсове най-вероятно. Да, и плюсове. Ми, плюсовете е, че сме задружни, че примерно не предаваме приятели. се. ако някой направи нещо добро за нас, никога през живота ни няма да го забравяме. Ние много цениме и сме благодарни, когато нещо се направи за нас, защото може би сме едни от най-потискания народ. Най-много много войни е имало при нас. И общо взето понякога са насъбрали омразата, че сме подценявани и пък нали, имаме силния хъс. Ние сме много вярващи. Имаме силна вяра. Ние никога няма да отстъпиме. Мисля, ще се биме главата, ще са биме в стената, ако трябва да се разбиеме, но ние назад не даваме. Разбираш ли? Мисля, държиме на своето. Има ли е руско потисничество? Ами, да. Нали, Причината да съм се родила в България е защото Русия нападна Чеченска република 92 и 96 Аз съм се родила 96-та. 92 почина брат ми, защото беше роден по време на война и болниците не са имали специални такива... Как се ковиози. Да, ковиози. За да... И другото, което са го били хванали с главата, били са го на... наранили главата. Иначе чак да имам брат 92 а година. Зодия Риби. Първи март. А, и след това баща ми след като казал съм Бога, Българ... а майка ми преди... след това има и няколко сори, аборта и аз съм чудото дете. Тоест след няколко аборта първо починал син, аз съм дете и до последно съм мислили, че съм син. И накрая се ражда дъщеря. <първи> и те сигурно са разочаровани от това. Нали, в ислямската религия е супер да имаш Ами продължават момчея, пък... да се опитват, но няма да го коментирам това. Не искам да коментирам други минуси, защото ще станете потресени. Просто това е. Повече за тях не говоря. Фантастично. Обожавам си ги. Не ги съдя. Просто сме различни. Просто аз нямаше да съм това с моето дете. Аз и нямах шанса да има моето дете, защото не ми помогнаха да си го взема. Можеха да ми помогнат. Но не си спазиха думата. После обвиниха мене, нападнаха мене. И още след това, какво да ти кажа? Както и да е. Дай да дадем някакъв контекст на хората въобще за тази конкретна република. Тя защо всъщност преди Uh, тези години и двайсетина желая да се откъсне от Руската федерация. Yeah. Можеш ли да дадеш малко? Ами, защото си имаме свои традиции. Другото, което е по времето на бащата на Рамзан Кадиров имаше закон, тъй като в мусульманската религия е забранено да взимаш пари за вода, ток, защото това е природно. Е Тока не е много природно благо. Ами, така... Да отидеш и набереш ток на uh, дърво, малко так... сложно. Така е, но бащата, бащата бил много по-погосоконен към религията, по-точен към религията и много неща отказал на правителството на Русия. И оттам нататък са почнали войните, и като вече почти всички мъже бяха избити, освен да служат някой да управлява държавата ни, да дадат задно, то нямаше избор, то щяхме да се унищожим изцяло. И другото, което ние сме много богати на нефт, земята ни е богата на нефт и много хубава природа. Как ще го изпусне, изпусне, изпусне Кремъл? Той е да, оазис. Да, и сега има много добри войници. Всичките ги пускат на войната. Да, от Чечня и от Дагестан. Да, от Чечня най-вече, защото сме най-добрите войници. Ние воюваме и вярваме в а, джихад. Но да. не... отделно да допълним и, че самото население там не е богато и когато му дадеш възможност да припечели повече пари посредством война, има сигурно доста кандидати. Ами да, за Русия е нормално винаги да има войни, какво да ти кажа. Даже в посланията на Баба Ванга за предсказанията, точно това ще се случи. Русия ще почне да превзема всичките земи около нея и когато превземе тези земи, е казала, не знам дали ще се случи, но е казала, че ще излезе една такава болест, която ще бъде неизбежна и тя ще бъде болест в мозъка, което аз, как да ти кажа, по-скоро го олицетворявам с това, че има повече немислещи хора, а заради немислещите хора се образуват много войни, защото ние не мислиме и реагираме рязко на нещата, които ни се казват, пък просто трябва понякога да ги игнорираме, което е по-зряло. Нали? И ставаме супер податливи на внушения. Да, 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 да. И на неистини, и на да, дезинформация. Да, да, точно. Точно, защото на насъскват един между друг. Защото всеки иска да бъде отгоре. Пък то се тая, земята е обща, всички сме хора. Ходи го обяснявай на популистите и хората, които капитализират ма... човешкия страх. <пългълзе> ма... <пълзе> винаги съм се чудил, каква е разликата между чеченците и дагестанците. Нали дагестан е от, а, от дясно на чечня? А, ами дагестан има повече мелеси. Но и, те пак ек... са ми мисюмани. Езиците им са много. Да, мусульмани са и християни там. Та има всякакви. Това е мелес, разбираш, там. Всякакви мелес. Не мога да кажа нищо специално за Дагестан. Била ли си? Била съм в Дагестан, да. Била съм в махачкала. Обикаляла съм там. То връх ли беше? Не, това е а... крат, където ходят да си пазарят нещата от Чечня. Защото е всичко е ефтино там. Ага, добре. Защото <кълзвава> знам, че има някакви планини в, в региона. М да. Има. Всъщност, откъде идва това умение да се води война и умение да се води бой, дори в хората, които живеят по тези територии? Най-добрите бойци по света са също от там. Има много вяра, ако да ти кажа. Ние, ние сме на воля, сме най-силни. Мисля, може да падне, мога ми се щупи крака, мога нещо да ми стане, мога да съм хапан от куче за врата, ама ще стана. Примерно, аз носех патерица след катастрофа, буквално. Аз се оправих сама за един месец, всички се шокирах, аз не можех да ходя. Просто ние имаме силна вяра. Мисля, ние вярваме, че се оправим. Всичко е в главата, всичко е във вярата. Не трябва да се съжаляваме. Не трябва да се са... седим на край и това не може. То обратното, като те ударят и още повече ти идва хъса, да искаш да им го отмъстиш. Разбираш, просто това го имаме в кръвта. Като на ударят един път, значи ще умра, но рано или късно ще си го върна. Фантастично. А, казвам го, защото отново се сетих за някои моменти от биографията ти. Споменаваш, че си преживявала катастрофа и кучи. Кучи. А днеска е като е лято и просто като съм си с варнец. Отива положението. <сълнят> <Кучи>! Изплисквам тотално. <сълнят> Няма уш. да Правоговора. А, имаш катастрофа, имаш и включително нападение от куче, което да. ти отдъвква врата, доколкото знам. Да. Мислеха, че съм го порязали с нож в Половдив, като ходих на лекар. <сълнят> и аз викам, не бе, куче. <сълнят> как стигна това куче до там? Ами, с етегрите на волята бях на почивка с две момичета. И общо заето едното момиче заговори му, мъжа с кучето. Акито? Акито, японско. Да. И аз му се радвах нещо, нещо и се изнервих. Аз си се развиках, тя ми се развика, кучето а, реагира агресивно към нея, захапа е за реката. И аз в същия момент искам да го успокоя. Не, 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 всичко е наред. И то помисля, че съм враг явно, така си го обяснявам. И то за, че ме нахапа за да врата. И ме а... пуска. Акито, това са най-красивите, като шиба и Нукойна, нали? Тия. Като хачико. Ами може би проблема е на Хазайна, аз не го познавам. Да, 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 но просто супер Не мога си го обясня. Кучета, ако, ако е това, което си... Чай само да видя, че ми става. Точно Според... това. То е, нали? Да. А, знам Според, мен животните взимат енергията на хазайните си. Гарантирано. Да. Знаеш, как ще ходи една змия на теб? Къде да намеря? Това, това не знам, а е така, ако минава. А, си дай да си направи една фотосесия с, фото с мия. Не, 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 искаш... не, просто така искам да си ходиш по улицата. На... <съсът> Много добре ще Искам да е зелена. <сът> а защо избираш тези лещи? Винаги съм носила лещи. Харесва ли са ми? Да Но истинските да ти очи са тъмни. Да. Да. Понякога червени, понякога жълти, зелени. Просто ми харесва. Аз съм рекламното лице на магазин на тъмно баварна. Така, ли? за 2011 -та е или какво? Или към ден днешен? Към ден днешен. Велико. Е, много е готил това. Да. Аз тъмно си ги помня от детството. Щом може съществуват? Да. Има и е по-яки неща. Е, предполагам, да. Но, айде аз сега се там тук... си купува графите да рисувам на стените. Не, ти си просто лошо момиче, буквално. Лошо момиче, аз рисувах М там, където ми разрешават даде, да, ама цялата ти биография, цялата ти визия създава едно впечатление именно за това. Защото като погледнат хората мен, не си казват това е лошо, момче. Нали? Аз имам други, предполагам, качества, но ми, ми Пред... изниква това. Докато лошо... тебе, като те гледам, ми изниква това. Няма лошо да му мислят за лошо, защото по този начин слабите хора се елиминират. Еми, възможно е. Да. Имам лично пространство и не ми го нарушават. Аз имам нужда от него. Да. А, как завикам посоката с моделството и конкретно по-еротичното моделство? Защо и... това е влечение в живота на човек, който идва е от, от толкова консервативно общество? Ми винаги съм го правила, що пък да не го правя, още съм красива, не съм за изхвърляне и на 30 години ще стана, ще съм още по-красива и съм сигурна в това нещо. А, както има Анджелина Джоли, която се е снимала за актьорски роли, гола по цици даже, аз толерирам нали, такива известни личности, които са останали в историята. Искам и аз да остана в историята. Със сигурност ще остана в историята. Със сигурност моите снимки ги разхвърлят наляво надясно. Няма лош, лош пиар, няма. Искам. Те да знам. Да ми са кефят и да подръжават и нали, момичетата да се слушат това, да се поддържат фигурата най-вече. Ама всъщност ти имаш просто добър ген, защото не спортуваш чак толкова много. Да, наистина. Просто ако почна да спортувам за един месец, аз веднага се възвръщам формата, но понякога влизам в такива състояния, че си викам овся няма мъж, овся не ми се занимава, пък ми се яде сладко. И тръгваш в спиралата надолу. Пък ми се пи бира, обичам бира. Но спазваш ли някаква естетика в а, своите трудове? в своите фотосесии? В смисъл? Някакъв вкус в това нещо. Ами, Защото не, не, знаеш. Прекал, има... Не прекалявам с вългарността. Просто да, това визирам. Повече ми... визирам арт. Арт ми харесва. Арт снимки, като за картина, като за снимка, като за Пинтерест, примерно. Защото има голота, има и голота. Аз да, за това да. питам. Да. А в другите направления, свързани с видео и с платформи. Преди съм се снимала в а, видео с TCQ, най-красивите рускини в а, Русия. Знаеш как, ма, как се записах? Моето гадже имаше един Георги, дед пред мене гледаше голи жени и викаш колко са яки. Викаш, приятел ли ще е приятелката си да е там? И той каза, ми да. И аз му се вързах на акъла, написах на Сейт Енерджайзера в Москва, отидох, снимах се, такъв стрес беше. И се върнах, само за да му натрия носа, пък той благодаря на мене, после направи бизнес и си хвана една друга украинка от там, от този бизнес, покрай мене. Гледай, какви превратности на съдбата. Да, някога. ама съм щастлива за него, защото намери се точно това, което искаше. Отърва се от една друга, която беше токсична връзка за него. Ага. Оправи се живота, жив и здрав да е. Помагал ми е. Аз те питам за другото направление. Ами което... за Stacy Set Energizer, това е видео, това е еротично видео, където съм снимали по-голо, но това беше преди много години. Ама правиш ли нещо на това? Не, видео? не, не, порнография против порнографията съм. Това за мен е вече прекалено вулгарно. Окей, okay, окей. Okay. Да, Тука и порнографията е в България тя е забранена. Не можеш да снимаш порнография. Има кодекс. Сериозно? Да. Никой не знае, нали? Ха-ха! Здравей, -ха! има едно момиче във Варна, детки я съдят за това. Защото е принудила непълнолетни да снимат порнография покрай нейното гаче там. Не искам да я споменавам. Жива и здрава да е тя. и общо това не харесвам това общество, което налагат на други да се снимат по този начин и се фукат с това. Тя е отвратително, моля се. Благодаря ти. Някой да ме разпира. А и не консумираш такова видеосъдържание? Ти го отричаш не, напълно? Не, да. Отричам. Абсурд. Никога. Имам дете. Майка съм. Ни, в смисъл, то окей, че съм иротичен модел, ще мога да го сравня, примерно, с най-известните личности в Америка и да кажа, виж, и те, защо тях не ги плюят. Обаче да се снява в порнография и с дете, който ще израсне в мусульманска държава, това вече ще е думач. Мисля, еротиката може да го приеме, ама това вече това значи тотално да се зачеркне от надеждата и мечтата да се видя детето. Ами да, но аз като ти слушам историята не съм много оптимист. Извинявай, че го казвам. Просто всичко не е на твоя страна в този казус. Аз съм песимист, така ще умра. Ами, просто детето ти, което не си виждала от 8 години, в момента е в ръцете на чеченец. Не а не ме интересува, това е причината да живея и да оцелявам. И друга не знам, друга не намирам понякога. Да, ти влезе в някаква друга роля в момента. Mm -hmm. Ми се струва. Да. Добре, какво те държи, бе? Кое е нещо, което те, те води? Вяра, мечта да бъда полезна. Да помагам. Стига, човек. Това си го казвам и аз. И виж колко е различно при всеки един човек, интерпретацията на това да си полезен. Да. За мен това е едно. За теб това е коренно различно нещо. Да. Всъщност, ти как си полезна? Да звучи грубо. Малко така Да, как си полезна? Помагала съм на много хора да бъдат сега там, където са в момента. И няма нужда да поделям и споменавам какво съм правила за тях, защото съм ги насочила по някакъв път, който да отидат, нали... Там. Ето тогава и Ахмед Доган е много полезен. И той е помогнал на някакви хора да, са, да отидат там, където са в момента. Да, но той говори за това нещо, докато аз просто го знам за себе си, защото всичко се записва в космоса, разбираш ли? То затова ми се възвръща, затова понякога ми се случват лоши неща, но и ми се възвръща двойно-тройно положително. Аз имам неща, които някои хора на моя възраст му само си мечтаят за това. Какво имаш, което другите нямат? Акъл. Най-ценното, като примерно да да почнем. Аз по -акъла, ти Имам мога какво да, да оставя и по... на сина ми. Да, да, аз. Наследство. Виж, аз не искам да споря. Твърде вероятно е да имаш. Но мога веднага да разбера какъв ти е кълът по, да кажем, Facebook или Instagram, фида ти. Да. И съответно, какво присъства в него. Какво да. присъства в твоя, освен, разбира се, моя милост. Ми, понякога история, понякога лични случки, понякога послания на хора, които не спират да ме турмозят понякога нещо смислено, което да покажа на другите хора, вижте, не е лесно, така е просто давам им съвети, давам съвети на други хора какво да правят, защото на мен постоянно ми се случват такива неща и аз ги разбирам. Какво да ти кажа? Аз не комуникирам с тях, но мога през постовете си да им дам намек. Разбираш ли? Не, понякога не казвам директно, обаче ако директно тръгнат към мене с негативизъм, и аз директно тръгвам негативизъм към тях. Каквито те са с мене, такава съм и аз. Защо не си направиш подкаст? При теб не е достатъчно. Да, ако е регулярно, понеже просто има толкова много теми, за които би говорил с теб, че няма накъде. Ти къде живееш сега? Ти идваш в Несебър си живееш? Намразих град София и преместих се в Несебър, където не плащам найем. Живея си на брега на морето, с котката ми, спокойно ми е, имам страхотни съседи, имам ресторан до нас, магазин 24 часа, имам всичко. Така и звучи. А не доскочава ли? Не. А това, което правиш в момента for a living, както се казва, да. ти се изхранваш с фотосесии. И с фотосесии, с участия. Понякога баща ми праща пари, особено за нали, лекарите, когато ходят той ми помага, защото аз не мога да смогна. Сега почна да си развивам и циктока, въпреки че началото им беше много трудно. Това е детско приложение. Отвратително е, да. А... <сък> Стара... Поня... Понякога пълни глупости качам, колкото да тръгне и най-големите глупости, най големия хейт върви най-много, между другото това забелязах. Има и нормални, защото Искам повече да запозная хората с мен, отколкото нали, да им правя някакви тез, дето най-вървежните, де са правиш на идиот. Mm -hmm. Mm -hmm. А, опитвам се да се развивам някак си, защото аз почнах тотално от нулата след раздялата със сериозния ми човек. Просто казах си не ме е страх. Аз малко се обърках, защото ти имаш и няколко фамилии. Да. А, аз не знам как се казваш в момента. Истинското ми име е Марха Пише се, Ма РКХ. Фамилията ми е Осма Ева, бащинското ми име е Умалтовна. По принцип, личните данни не се казват, ама. А, аз не съм ти поискал Егене. Питам, да, да, те как да, се казваш. Да. Моля се, защото имах и такава разправия. Както и да е. Някой ти иска то Ами, не, разбрах, че е било забранено личните данни да ги разпространяваш като трите имена и телефонния номер. Аз мислих, че ЕГЕ не е забранено, пък той телефонния номер е забранено. Еми не е Дело. прието по принцип, да. Ами да, историята е дълга, няма нищо общо с темата. Изреди си и другите имена, и прозвища, и псевдоними. А, Маришка Марешка се казвам, защото имах преди приятел, беше много близък. Той е почина, мирна пръхта му. И в негова чест казах, че ще си го нося това име Марешка, тъй като го помня с добро, много ми е помагало. Не мога да кажа, че само добри моменти сме имали. А, но, нали, за починалите е хубаво или нищо. Ай, Бардем беше измислено журналистката ми от списание се снимах на корица, руско-българско списание, бях моделка. Тя каза Бардем, тъй като съм приличала на Хавиер Бардем и на. Да, че, че... се причу на тяхно дете. А, добре, хубаво, защото... <сък> на кого? На Хавиер Бардем и на кого? На Детето. жена му. А, на жена му. Да. Защото да причиш само на него не е... Да, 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 комплимент. че, че на тяхно дете. Да. И а, Гуштук беше, защото имах гадже и тогава той беше с мене преди я вляза в племе и то реално тогава ги измислих имената, защото не исках наше да разбирам, че, че, влизам. И условието беше да съм също Измислени имена. И те кажаха, добре. И за влязох. Три години подред маканиха и най-накрая се съгласих. Защото ми казаха, това ще е голям трамплин. Просто влез от там нататък ще се развиеш както си ти. Общо, заето актьорско майстерство. Влизам там, където не знам за какво става въпрос. А беше ли всъщност трамплин това нещо? Ами, помогна ми, да. Помогна ми, да. По но, но не начин? ми помогнаха те. Аз си помогна с това, което направих. С жертвата, а жертвата е да бъдеш оплювана, защото всичките те имат по този знаменател с останалите. Аз точно тогава ходих на Милен Светков в интервюто и при Слави с което се гортея, че имах честа да присъствам на тях. И хубаво си говорихме, не са съдържали зле с мене. Да. Та гледай колко интересно възприятие към света не са се държали зле с мен. На мен дори не ми минава през съзнанието, че мога да отида на интервю и някой да се държи зле с мен. Но очевидно, наистина, ти оценяваш подобен тип отношения, когато си видяла много по-лошо такова към теб. Може би да, може би за това го казвам. Не, не, не са замислих теж. Не, аз просто понякога свръх анализирам гостите си, гледам защо разсъждават по този начин, казват тези неща и е... Бе, много е интересна човешката природа. Така е. Ти си добър психолог. Страшен съм, направо дървен философ понякога, но... Няма лошо, всеки е добър в нещо. Да, и някой път и в неща. А имената ти? Кои останаха? Изредихме ли всички? Ами, какво друго са ме наричали? Не знам. Марешка, Маша, Мари... Мара са ме ма наричали. Uh, по едно време, като правих графити, се наричах MD Angel. А, не, Mad Angel беше. Mad Angel. Mm. MD Angel е малко по-друга. Това беше на приятел, като за Мазариби. Да, защото то си е малко абревиатура Аз за Angel, други. Аз бях Mad Angel, тя беше MD Angel. Да. да. Uh, любопитно. Мархо се казвам. Марха, значи облак на чеченски. Марх. Облак. Да. Като бях малка, беше срамно от името ми, защото мислеха, че съм момче. Аз бях постоянно с 0 номер глава. И не знаеха, че съм момиче, докато не почнаха да излизат предници и задници. Еми, пет пъти се обръсната нула номер, като бях малка. А, но това е по възпитателния метод. Да, да, Благодаря а не, ос освен това нещо, когато си обръснеш нула номер косата, то ти излиза нова и е по -здрава. То наистина ми е много здрава. Така ли? Вярно. Да, е това. да. Не мога да се прежаля, Въобще не мога да се гледам с къса коса. Харесаш ми така. Благодаря, ти. Благодаря че оказваш, защото я се харесвам така. Иначе е трагедия. Jesus. <рък> Абсолютна диагноза. Абсолютна диагноза имам срещу мен. Колко мъже си имала в живота? Постоянно споделяш някакви неща. За той бившият мъж, пък тук другата история с моя мъж. Няколко пъти кажа за някакви мъже, не ми е ясно и нямам никаква хронология за това. Ами тях. те просто ме следят и така като го кажат, те знаят за какво говоря. Как така ти следят? Ми, нали знаеш, те, с които те мразят най-много те следят. Да, да, да. Психарите са такива, по принцип. Да, наистина. Еми, и аз им правя кефа. Понякога. Колко мъже си имала в живота? По-сериозни. Имаш един. Ами... Защото ти започна историята още на 15, когато си била крадена. кралица. Най най да, най-сериозна е ми е като родих дете. Това е първия. Ти раждаш на 18. Губе девствеността, с него ражда му дете и на 19... А ти я загуби и веднага зачена? Той е първия ми мъж в живота ми. Да. Да. Но веднага една ли зачена... Година след една на година и 6 на... месеца заченах. Д... Да. Дори не мога да ти кажа защо това ми беше важно да разбера, дали си зачена в момента на губенето на Химена. Не, не. Да. Една година е 6 месеца от не. Добре, да. А, аз, аз губя вече сериозно с такива хора. Знаеш какво, като вече много исках дете, ние се карахме постоянно и аз правих на маса и вече ревах на намаз. Викам, господи, дай ми причина да живее. Аз отървах от родителите ми, дойдох при друг психар и той има турмози. За какво да живее? Живота ми не се опрах. И джапот горе сложих с него. И, и то нямаше живот, разбираш, то нямаше това. живот. И аз вече рева, викал, Господи, моля те, помогни ми, рева, ви, разбираш, на маса. И буквално след един месец аз буквално бях премена. Аз бях, аз не мога повярвам. Защото е една година и е 6 месеца. Мислех, че детето ще ни оправи отношенията. Мислех, че това е... е. Това е толкова наивно. А най, -най ами, На 16 -на си бях, извинявай. Да, да, на 16. Е. Да, да, това ни е задължението в Чечня. На нас не ни са дава къл, на нас не бият. Ай, знаеш. А, <сълт> ай, раждай, тук и стой пагала с, с чаша <сълт> вода. Взимаме детето, свърши се работата. Ужас. <сълт> <сълт> И, и какво каза да миеш пода постоянно? Е, всеки ден часа сутринта трябваше да ставам за да мия пода, измия чините, сготвя нещо. Аз съм на. Бях на 17 вече като бяхме, Има... насилваха да го правя това. Иначе го правях, но вече с със... да. Това ти е първия мъж. Да. Кога идва е втория мъж? Оф, вече не знам. Аз съм на 28 човек. Аз си говоря първия на 16. Последния му, ти кажа, беше годеника ми. Имах един сериозен, който по-скоро ми беше приятел, отколкото мъж. Той беше от Бургас. Сега има жена и дете, за което много се радвам. Родил се живота щастливе. А, имах още един този Георги, за който ти казах, който пред мене гледаше други голи жени

е Любопително ми беше просто дали има някаква интересна хронологична последователност на тези отношения, защото просто ами, вкарваш толкова любопитни неща, е така, между другото, че. Всяка, тяхно, всяко запознанство с тях е било просто спонтанно нещо ми ставаш. Нещо ме грабваше в тях. Нищо ми харесваше. Бе. Не мога да го обясня. Просто като видя един човек, харесвам го, знам, че е моето. Искам. Примерно да го не те пие, най-вероятно. Да, Най-вече, най-вече. Не те кара да слагаш хиджаб, И викаш, ето, той е. Той е да, пич. но да ти да кажа, последния, последния, може би го обичах най-много, защото той ми даваше някаква спирка. Мисля, аз съм много трудна за, за, контрол... защото мен много са ме контролирали, като съм била дете и мен като някой се опитва да ме манипулира и мен това ме агресира яко. Защото, нали, детска трябва, може би, отново. Или ако ми повишава тон, последния причината най-вече защо се разделихме, освен, нали, че една деца прави на приятелка а, ми направи интриги, Покрай, защото искаше известност. Тя се въртеше около мене заради известност и ми завиждаше за това, че аз съм си уредила живота. И аз я съжалих, че е в София и помагах, пък тя това всичко е било сценарий някакъв, за да се набута на моето място. И, и общо заето причината беше, че той ми повишаваше много тон. Много ми се караше, много ми викаше, не ми вярваше и... Присъствието на това, че позволих тези хора да влязат в живота ми, аз се обвинявах доста, защото аз не трябваше, не трябваше да го допускам, но всеки прави грешки. Аз съм на 27, нали тогава? Всеки прави грешки. Ти не може човек на толкова години да се вържеш на някакви деца, на порно актриса и някакъв измислен рапър. Вместо на мене, с която ние живяхме заедно и споделяхме храната, споделяхме спомените, всичките си тайни съм му казала. Разбираш, аз тайни нямах от този човек. Имаше ключове от нас. За мен той беше вече станал семейство. Той за мен беше всичко. Това беше края. Искам до края на живота ми да съм с него. Казваше ми някакви... Той толкова много истории казваше явно, за да ме задържи, но накрая просто но го обичах много обичах най-много, може би, от всички останали, защото ми даде най-много. Какво ти даде? Ми спомени а къл, а, в смисъл, той е с висше образование, постигнал е нещо, може би алкохола вече му повлия за това, че почна да си губи мозъчните клетки, това беше също една от причините, че се карахме много алкохола, окей да пиеш, но когато прекаляваш, вече по едно време правиш грешки, почваш а, да се бъркаш и. То става тотална човешка деградация. Ами точно това. Аз бях свидетел на това, което се случваше и ма нападаше, като му казах да го спре това нещо. Покрай него и аз много почнах да пие, напълнях. И той ме вика, че ако беше по слаби ще яхта е, съм Зато или не е приятелката ми бе. Всяка <съкълзвава> <Шакът> се <са> замисля. <съкълзвава> <сълзвава> ами, да. Добре. Тази история, мисля, че логично отива към своя край. Хубав, хубав да. момент да ни сподели. Благодаря ти много. Беше обогатяващо за всички хора, които ни гледат. Аз съм убеден. Да. А, а от тук на след те какво? Ти, ти си продължаваш с този а, труд, с а, фотосесиите и така нататък, но ми се струва, че ти си имала цялата възможна публичност в българския вариант така да се Но каже, се преди 5 години. Хората. И в момента какво е? Ти ги подбираш, ама... Аз се покрих, защото родителите ми обещаха да ми вземат детето, после не можаха, после имах сериозна връзка, после втора сериозна връзка, после трета сериозна връзка и заради връзките се отказах от публичното пространство, защото ме ревнуваха и аз бях вярна. Нищо, че ме изкарват накрая, че не е така. Просто Ня... според мен обяснявам го, че имали са някакви комплекси от мене, защото не знам не знам със сигурност, Прям... обаче тук малко и виня и вас, защото вие просто си харесвате уроди това е истината да. защо жените винаги да. трябва да харесват най-големите уроди под уроди визирам хора, които ти забраняват да излизаш а, и за жената не, е голям не. комплимент това, че мъжът ревнува. Ци, а това е най- ни... възможно най-голямата изнява... слабост. Не, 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 не. те не ти забраняват. Те просто толкова добре манипулират, че ти вкарват идеята, че също много по-добре е било нали, да седиш в къщи, да не стават проблеми, да не харчеш пари, примерно. Нали, пуската, обаче след като те пуснат и оттам вече почват филмите. Те не стига, че са те пуснали, ти си им казал. И според мен това може би, защото те през цялото време са изневерявали и те за това са се и са, са параноясали, защото нали, човек не ревнува, ако те да знам, прием, на мен ако повод не ми дадеш, аз не те ревнувам. Мисля, Ходи където си искаш, излиза ако щеш, отиваш някъде, ще снимаш жени, все е тая, разбираш ли? Като нямам доверие, имам доверие. Имате цялата свобода, имаш правото да правиш каквото си искаш, да се виждаш с когото си искаш. Но като, нали, ти се криеш като мишка от мене и в същия момент искаш, аз изцяло да съм открита като книга и малко, ма тук баланса малко не съответства, да. Кръшкава ли си? Кво, какво, значи кръшкава? Изневерявала ли си? Не съм изневерявала, като съм с някой. По-скоро съм спала с някоя така на пук. Като <сък> <сък> се разделя не, с някой. Ти <сък> не, си не Аз тогава тога бях малка. Тога и бях тогава не малка. си открила още християнската религия. Предполагам. Да, между другото. Да. А че ли в момента религиозна <сък> литература Ами, по-скоро чета за Египет много. Харесва ми история. Почна да чета книга за опасни личности и да намирам хора, които съм срещал в живота ми в тях. За някакви серийни убийци в САЩ? Не, не чак такива. Псих... Психично как а, действат опасните личности спрямо от теб, за да може и да ти влязат под кожата и да те манипулират как по начина действат? по който. Ами, цяла специално тази история, която аз я изчетох, беше интересна за мене. Uh, нападат най-често хора, които твърдят, че обичат. По същия начин аз съм израснал с майка ми. Същ... Съл... Някак си нещата в тая книга го намерих неща, които се случиха в дома ми. С личната ми майка, разбираш ли? То... то не е ли тук и да го отнесем към вампирството, това цялото нещо? Ами да, то е енергийно вампирство, защото типът по-, по, по такъв начин, такова възпитание, ти агресивно дете израстваш. Аз съм имала много побоище в училище. Била съм с момчета. Но мразех момчета, като се подиграха на по-дебели момичета. Един път хванах стола и му враснах главата и ме закараха на психолог. И аз казах, че той не спря да я тормози, той за един стол и тя момичето падна на газа, се разбираш и той един месец я турмози, накрая се я досах. Защото как три пъти устая на мира. Тя ми беше приятел, туркиня беше, между другото. Шибна стол да. в главата на дете. Ами бях дете тогава. Сега не го е заболявал, нищо не му се случи, просто бяха всички шокирани. И като, ти, ти, като, е като стол като на кеча или как, така нищо няма му се случи, ако го шибнеш с стол. Е, не съм го шибнала силно, просто го дзигнах а, и, и го метнах по него, смисъл не съм го ударила него, буквално. Добре, обяснявай ги малко по-конкретно нещата, като, като кажеш шибна с стол, си представям падаща глава. Не, нищо не му се случи, просто удари си ръката малко, защото я метнах по него, ядосах съм. Аз като се ядоса моя си шибна. <laughs> това беше като бях малка. Може би, защото това виждах в семейство и как майка ми мяташе по мене неща и се, че е нормално. <laughs> <laughs> Трикаште, така хората си общуват. Да. Това е аз да го приложа. Ме да! <laughs> е, имаш си поражения със сигурност. Не, не такава биография, това е най-малкото, което е можело да да биеш Ам... като лош пример. Просто исках да защитавам невинните и беззащитните, защото мен никой не ме защитаваше. Може би така ми се разви психологично и се винаги влизах в бой да защитавам беззащитните. Имаше едно момиче от 10-ти клас дойде в даскалото ни да се надъхва на една муничка. Тя е тревничка такава, дошла се надъхваше и я бие. И тя нито ми е приятелка, нито нищо, обаче аз качам на бой и да я защитавам. Пък приятелката е 100 кг, една я остави. Я аз сега, какво е това приятелство? В смисъл, при нас чеченски традиции такова нещо няма, ще вляза в бой, не ме интересува кой е виновен, не. Няпи пипаш, му е близък. Колко езика знаеш? Четири. <към> Български, руски, английски и чеченски. Руският се учи наравно в Чечня с Не, чеченските чеченски... по принцип не говорят добре. Руски, аз имам много... Леко се усеща, че не съм рускина, но даже често ми са казвали, че никога не биха предположили, че имам нещо чеченско в мен, защото чеченява е много развалено говорят. А как го научи успоредно с чеченски? Ами защото съм била в детска градина в Талиати, в Русия и сме обикали, били сме в Москва, имаме апартамент в Астрахани. Ние сме Къде е в... в Астрахани, така се казва града. Астрахани? Астрахани. Астрахани. Да, Астрахани. Къде се намира този град? И Кавказ, Москва, среда. А, okay. в нищото. Да. <съща> okay. не мога да кажа нищо специално, защото не помня. Аз съм била малка. Да, да. Ходила съм единствено в апартамента да видя какъв апартамент И имаме. Огромен е, супер, не ме кефи, заминавам. <съща> България ми хареса повече. <съща> Ей, според мен тук е си седнала на... Какъв беше този израз? На стола ли? Абе, на... Една... На лъвския стол. Един вид си на нещо много хубаво, да. като, като, място за теб. Най-подходящото ти място. <сък> Допускам. Добре, от тук на сетне какво? какво планираш? Ами в момента съм се съсредоточена върху здравето ми, спокойствието ми. А, Правиш и музика. Да, почна да правя музика, даже след тук отивам да записвам. <сък> като жанр? А, рок, сега ще записвам рап, но повече харесвам рок. Няма никой рок в България. Ама ти пееш, така ли? Всичко ма. И не да пееш. <laughs> е, не пея чалга, пея това, което мога. Смисъл... Ако ти пусна песента посветена за сина ми, която ще излезе на 3 август, със сигурност ще кажеш, че мога да пея, но зависи какъв жанр и дали го чувствам. То пенето не е да имаш глас някакъв, защото е емоция. Трябва да имаш емоция, трябва да го чувстваш, трябва да му да предадеш тази емоция на нали, слушателя. Музиката има хора, които нямат глас, но пък са супер вървежни. То защото вкарват нали, чувства. Но ти по-скоро ще си го правиш за себе си, доколкото разбирам. Ами това. за сега за себе си, по там чакам да запиша сега договор за Европа и Америка, чужбина. С кого? това ще остане тайна, защото тази информация не ми дава да я споделям, тъй като България много хора търсят това и не искам да дам контакта. Така съм. <сълт> да видим какво ще излезе <сълт> от това. <сълт> не <си го> давам. <сълт> Той ми е едновременно и приятел и едновременно ще ми стане продуцент. Беше казал, че аз съм нещо между Били Елиш и Карди Бих какво ще ми измислиш, ще видим. Те го мислят, аз нищо не мислят. Мисля, те мисля е ти образ. Мен. Да, точно, точно. Ми виж, не знам какъв образ ще намерят, но от към биография вече са те избацали. Там няма лабаво. Ти дори не трябва да си измисляш някакви интересни не, истории, защото ти просто имаш много. Има ли нещо, което не се сещаш да си споделила тук? Аз по принцип мога да Часове. Но за сега това, май, е достатъчно. Поним към достатъчното, да, но, но, но не ми стана любопитно, ако има нещо, което пък да. Много да искаш да кажеш на моята аудитория. Но така просто ти идва отвътре. Водима. Въпрос. Къде, къде те водя? Не, виж, аз, аз говоря само за форми на управление и за демокрация. Аз съм скучняр. <рък> Мен това ме вълнува. Бихте питал дори за парламента в Чечня, местния ли? Арер, да. поговори три минутки за Кадиров и ще си ходим. Мога да кажа. Какъв е на... той пич сега? Откъде дойде? Не, Какво не, знаеш за него? Не искам да коментирам. А, мога да кажа, че е бил двойка Джия. Така ли? Това е интересно ли? Ми, да, интересно е интересно и въобще не съм очуден, да ти кажа. Да, и дуйхун, което повтаря след всяка дума, дуйхун, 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 това е го знаят. Ми, това е заразна дума, то не значи нищо. О, Боже ми, това е като разбираш ли? Да, да, дуйхун, дуйхун, дуйхун. То е малко като дон. Ами, вие го чувате дон, аз го казвам дуйхун, що значи знаеш ли? Виждаш ли? Чуй ся. Ужас! Това, това е много интересно. <сък> <сък> това е много интересно. Ами, да, и малко хора мога да защото не знае чеченски язик. Да, но нямам проблеми с тях, ще съм го казал. Извините, това си е ся истина. Е, не, сусо. <съкък> Толкова тайни изкара така или иначе да покажа <сък> тяхното по-особено общество. Интересни да сме, кажа. да. Много сме емоционални ние. Ние имаме душа, имаме душа, но просто много сме изтормозени, не знаем как да се контролираме емоциите, никой не ни учи. Щастлив е спокойния човек, спокойствието показва, че човека е добре. Когато един човек е агресивен, емоционален, това има значи, че имаш някакъв дисбаланс в емоциите, пък емоциите привличат нещата, които ни се случат. Когато сме изнервени, ни се случат лоши неща, когато сме спокойни, Просто вървим по течението и то минава спокойно и просто приемаш всичко е нормално. Това така трябва, може да е по-зле и е по-лесно да го приемеш. Вярваш ли в чакри? Много ясно. <сък> Енергии най-вече и вибрации. Да, според мен е една от причините защо са по-агресивни хората в Чечня, защото там все още има някаква тая горчива глътка на война и несправедливост, че земята ни принадлежи на Русия. Ние не го искаме, просто нямаме избор. И по същия начин са и украинците, но никой няма как да ги разбере, защото никой не е там. Ако бяха нападнали България, ние отиеме в Украина и почват нас на плюетите ни, съсипват колите, как бихме се почутили? Никой не се поставя на място на другия. Всички казват, това е нашата земя, това е нашата България, извиняйте малко, ама ние всички сме хора. Нали? Вие можехте да сте на тяхното място. Аз можех да съм на тяхно място. Благодаря ти, че казваш. Аз и затова съм те поканил, защото искам. Не, наистина искам да говоря с интересни хора, които а, поне за важните неща в живота, разсъждават по такъв начин, че може наистина хора, които те гледат и със сигурност имат някакви предразсъдъци към теб, да могат да си ги преодолеят, защото ти по този начин наистина. Разсъждаваш като човек от цивилизацията, и това е точно така. Едно простичко усещане за ближния приемане, разбиране. Това са някакви елементарни норми на човечност и хуманност, които ние забравяме вдъхновени от е, кремовски упорки. Благодаря ти! Така мога да ти кажа: е кажи ми една дума за финал. Една дума. Be happy, don't worry. аз ами, си нося някой път някои хапчета за гости, малко да ги свалям така, да няма ескалации, че положението беше много из изтрещя. Драги зрители, но аз съм доволен, че проведох поредния разговор в поредицата едно на едно. Ако това, което гледате ви харесва, може да го подкрепите с дарение в Patreon, Revolut, PayPal или YouTube бутона Thanks. Let's go. Няма да е лошо. Също може да се абонирате за това, което виждате, за да може да се развива. Таканя. Ако искате пак да ме видите. Отново а, госпожа Маша, защото тя има пет имена, аз се обърках. Дори не беше смешно, но тя се смее. Няма проблеми, добре. Аз съм Чефо, това е каналът ми, Чефо. Смисъл има най-вероятно. Чао! Брати и сестри, това беше разговорът ми с Марха Осмаева. Задължително обаче да изгледате още два епизода, които ви препоръчвам. Този с Еленко Ангелов и този с българският талант в плуването Антони Иванов. Чао!